Хора, при реката сме сега, трябва да я последваме. Ето го. Ето го. Ето е реката. А виж, тази се движи натам. Значи нагоре. Добър ден. Ето. Реката си не. Така ме пускам. Не се обърнеш. Здрасти хора, вече виждаме планината, където отиваме. Имам забавна система за шапки. Той има много готина шапка, обърни към теб да покажеш. Да, такава летателна. И сега пускаме една река. Този път нямам какво да кажа. Човек, това е много яко. Малко се объркахме. Колко е? А ти това ли каза? Колко съм те слушала. Ето тук има една река. Ами... Ето го е! Така. Това е Геро. Ето го нашия връх, който изкачваме. Надявам се да стигнем. При малко се загубихме ей там. Ей там реално. И току-що камерата ми искаше просто да не работи. Ето ма и мен. Един човек много пъти. Котелка! Пие ли се? Ма тече тук там е. Дали се пие? А защо има? Каменна маса, братко. На стрелка. Каква стрелка? Ооо! Се на височината на къста. Той сме изкачили това да ги качваме от височина. Ей там бях миналия път. Много яко. Да, сега още имаме примерно час и нищо изкачване и сигурно ще сме там. Аз даже съм по къси панталони, защото става много топло. Не, то не е топло, на мен ми става топло. А то се изкрива и тук. Али ще е твоя влог? Чакай. Цяло. Няма тук. Това се изкъщя. Ще крещиш ли? Това да къща. Избери си. Хо! Кажи какво да еш. Топ. Така, върха е и там горе. И сега търсим пътеката, защото пак я нямаше. Играеш с локи-токито, нали? Hellbound. Ама да седне малко. Hellbound. Хора, в момента чакам Геро да дойде от някъде. Брат, къде си бе, брат? Напред ли? Чакай, идвам. Тук имаме връзка по локи-токи с едни ловци явно или с някакви такива горски рейнджери. Как се казва такава? Рейнджер. Цета. Ей, тук ще седнем малко за почивка, защото има някакви прасета надолу, които явно са повече от едно. Ние мислехме, че сме видяли едно, ама май не. Какво намери, бе? Гей, бяга чак. Брат, те май изчезнаха. Това според мен е върх българка там някъде. Сигурно е това. Някакви мотористи. И някакви видя коли. Геро. Ей, тук исках да снимам това. И сме почти там. Ами, стигнахме. Ето вижте къде съм, на това. Ето го и Геро. Точно 4 часа. 4 часа. Ево!
тука водичка има тук там е. Чакай. Мина? Чакай, че ми стана студено на краката. Намерих. Намери ли? Намерих. Чакай, дръж там. Пуснал съм рекординг. Я? Ще го покажа. Това киндъл. Загубихме се малко и се намерихме и сега вървим надолу и почва леко да вали. Вече не е. Ами хора, слязохме току-що, преди там 1-2 минути. Сега отиваме до... Шит, да. Чаят е светна. Да. Отиваме за една кола, после гарата и това е горе-долу. Ето го Геро. Ето на мене. Геро си има другарче. Моя папагал. Я кажи. Абонирайте се. Жани Мирче. Та да, имаме си него вече. И си чакаме влака тука. Абе, ние трябва да тръгваме. Да.